Здравейте хора, днес ще играем на Battle Boy и така, извинявайте, че сложих просто пред камерата, просто да се цъкна нещо. Така, и както виждаме днес, по-скоро тази игра е много готина, кое в шопа безплатно нещо, безплатно нещо, кое ще изберем? Горното и какво има? Нещо. Много интересно. Много интересно. Така, другото просто такова и това. Трябваше да избера майче гледай това, ама и аз колко съм. Така, я да видим тук. Това. И така. Безплатно. И мистерионната кутия. Имаме тези боксите, злато и три перли с това за. И така хора, да почваме да играем. Хайде. Да знаете, че играта е доста хубава. Интересна е. Да, съм навизали много ясно. Така. Само да оправя камерата. Така. Идеално и да. Така ще се наложи малко да сложа просто пред камерата. Ще знаете ли какво? Най-добре без камера. Хайде. И така хора. Слава, че играем. И да видим къде е нашия враг. И така се видим. Така. И ето ги там. Как да малко сега. Сега ще му направим някакви работи. Айде! Айде хора, така. Айде да вместе. Да, сега да изгледаме малко така. Нали! Хора, това беше доста интересно и сега се да учи. Еха. А ти ме ли искаш, бе? Охо. Не! Не можа да взема това. Ще готова. Зараден съм. Защо? Айде, умря. Така, кой е следващия? Ти ли, бе? Както? Колкото си е. Хора, това въобще не беше, когато има направиха малко посмотрите и косъмка, не? На косъм! Гата и хакера. И сега. Айде, бе! И така. Нека да видим. Някой нашия заумали хора. Ние сме номер 1. Мини! Мини! Внимавайте, Мини! Мини! Нет. Нет. Това въобще не е честно. Даже няма да не знам. Какво направих? Аз умрях. Аз умрях. И е време да шейкваме. Така, отново само аз съм умрял, другото не. Проклятие. Добре, някои от вас са заредели между другото. Чакай ти. О, ти са сумели си, бе. Ай, просто не върши бомбски. Хе-хе-хе. Дай я хода бомбски. Това е само с такова, това да съм интересно. Охо, това е. Не виж каква лодка съм. Аз имам. Искате ли сега да кажа още по-хубава? Много интересна лодка. Казвам ви, просто много интересна. Само да зареди и сега ще ви я покажа. Аз съм на предпоследната лодка и остана само една лодка да взема. Вижте само това пепче. Вижте го само колко е хубаво. Вижте го. Страхотно е. Както виждате, идеално. Просто и така хора, нека да започваме играта с него.
по-хубаво нещо не съм виждал. На мен забитка и да почваме. О, извинявайте хора, но съм малко хлемав. Така. Значи главната глава колата. Къде сте, къде сте? Искам да ви малко да ви убия. Ха-ха-ха. Там сте, бе. Сега ще видите какво ще ни направим. Ето ги! Учи ги! Аз си гледам една кола! Ти мен ли, бе? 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 О, я! О, ходим техника, не? Хайде! Хора, защо? Кажете ми защо? Защо? Така, най-много мрази. Да ма убият и то с голяма кола. По-скоро лодка, обърках се, съжалявам. С голяма лодка и сега това ще ни стане левелът и да го сложим за... това каквото и да е. Проклятие! Това е червено! Еми, мен да бъдем скрапа за всяко число. Така. И така. Сега чакаме българин срещу българин. Явно има и българи в тази игра. Не съм съгласен с единствено. Бързо. Ето, само направо са хора и време е сега да ги трепем. Хубаво. Сега ще видите какво ще да направим. Опа! Как пуснах? Шесть. Айде! Хора, това са налите късмет. Двама са умалели от техния отбор. И пак. Как пуснах? Това е честно. Хилио, мен да вкъпам. Стефани, thank you! Брат, ще го убия, исках аз. Какво се показва, че само се...
Słowacji. Bitowi. Jest. A o сьогодні я грала. Ако клипът ви е харесал, абонирайте се и до нови срещи. Чао!